Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на Псалм 16. Пази ме, Боже, защото на Теб уповавам. Казах на Господа: Ти си Господ мой, вън от Теб няма добро за мен. Светиите на земята и в избраните, в тях е цялото ми благоволение. Скърбите на онези, които заменят Йехова с друг Бог, ще се умножат. Аз не искам да принеса техните възлияния от кръв, нито ще произнеса с устните си имената на боговете им. Господ е дела на наследството ми и на чашата ми. Ти поддържаш това, което ми се е паднало. За мен дела падна на приятни места. Да, получих прекрасно наследство. Ще благославям Господа, който ме е вразумил. Също и чрез нощта ме учи сърцето ми. Винаги слагам Господа пред себе си, понеже Той е отдясно ми, аз няма да се поклатя. Затова се зарадва сърцето ми и се развесели душата ми, а още и плътта ми ще пребивава в увереност. Защото няма да оставиш душата ми в преизподнята, нито ще допуснеш човека, в когото си благоволил, да види изтление. Ще ми изявиш пътя на живота, пред Твоето присъствие има пълнота от радост, отдясно на Теб винаги веселие. Амин. Ще чуем и отказ от второто послание към Тимотей, третата глава, от 1 до 17 стих, което на практика е цялата трета глава. А това да знаеш, че в последните дни ще настанат усилни времена, защото човеците ще бъдат себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горделиви, хулители, непокорни на родителите, неблагодарни, нечестиви, без семейна обич, непримирими, клеветници, невъздържани, свирепи, неприятели на доброто, предатели, буйни, надути, повече обзети от сладострасти, отколкото от страст към Бога, имащи вид на благочестие, но отречени от силата му, също такива отбягвай. Защото от тях са онези, които се вмъкват в домовете и подмамват обременени с грехове жени, водени от различни страсти, които все се учат, а никога не могат да достигнат до познание на истината. И както Яни и Амври се възпротивиха на Моисей, така и те се противят на истината, човеци с покварен ум, чужди на вярата. Но те няма да успеят повече, защото безумието им ще стане известно на всички, които са, както се откри безумието и на тези двама. А ти си последвал моето учение, поведение, прицелната точка, вярата ми, дълготърпението, любовта, твърдостта, гоненията, страданията, какви неща ме сполетяха в Антиохия, в Икония, в Листра, какви гонения издържах. И от всички тях ме избави Господ. Но и всички, които искат да живеят благочестиво в Христос Исус, ще бъдат гонени. А нечестиви човеци и измамници ще затъват все повече в злото, като мамят и бъдат мамени. А ти постоянствай в това, което си научил и за което си бил убеден, като знаеш от какви лица си се научил и че от детинство знаеш свещените писания, които могат да те направят мъдър за спасение чрез вяра в Христос Исус. Цялото писание е боговдъхновено и полезно за поука, за изобличение и за поправление, за наставление в правдата, за да бъде Божият човек усъвършенстван и съвършенно подготвен за всяко добро дело. Амин. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден, сряда, 13 октомври. Преди години със семейството ми предприехме пътуване из Африка. Пътувахме с кола, пригодена за неравни и трудни терени, и бяхме снабдени с инструменти, гориво и продукти. Бяхме сигурни, че каквото и да се случи по пътя, ще се справим. По-късно бяхме изключително доволни от тази своя предпазливост. Попаднахме в ситуации, които щяха сериозно да ни забавят, ако не се бяхме подготвили. Във 2 Тимотей 3 глава 16 и 17 стих апостол Павел подчертава колко важно е да сме подготвени за живота. За да се справим с трудностите по пътя, трябва да сме екипирани, а най-добрият начин е да изучаваме Божието Слово. Когато размишляваме над Божията мъдрост, сърцата ни ще се изпълват с правда, мир и сила. Божието Слово ни дава необходимото, за да се справим с трудностите, които ще срещнем. Писанието е нашия пътеводител и закрила през целия ни житейски път. Боже, благодарим Ти за мъдростта на Твоето Слово, давай ни милостиво всичко, което ни е потребно, за да се справим с трудностите в живота. Амин. А мисълта за деня е: изучаването на Божието Слово ще ми даде необходимото, за да се справя с житейските трудности. Нека да се помолим.
Господи Боже наш, ние Ти благодарим за дъра на Твоето Слово, чрез което Ти наистина ни изобличаваш, наставляваш, привдигаш и ни даваш възможност да продължим нашия път напред. Помогни ни да изградим полезния навик, често да четем и изучаваме Твоето Слово, да се гледаме в Него като в огледало и да не забравяме образът, който сме видели, нито образът на това, което можем да бъдем благодарение на Твоята благодат. Помогни ни да използваме с благодарност всички благодатни средства, които Ти милостиво си оставил на наше разположение. Благодарим Ти и за този ден, който ни подаряваш, и ни помогни да се възползваме по най-добрия начин от него, вършайки добрите дела, за които Ти отнапред си ни определил. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.